Начинът, по който се гримираш, показва какво от характера си искаш да проявиш. Това, което харесваш във външния си вид или не харесваш, винаги има дълбока причина. Ако искаш да разбереш какво разказва гримът ти за теб, изгледай видеото до край. Ако предпочиташ да подчертаваш очите си повече, ти искаш да се фокусираш върху идеите си, върху мечтите, визията за себе. Ако харесваш да издължаваш вътрешният ъгъл на окото, искаш да проявиш детайлно, бърза ориентация и способ да намериш точната посока за действие в момент. Ако харесваш да издължаваш очната си линия към слепоочие, търсиш панорамно виждане и комбинативно мислене. Ако подчертаваш луничките или венките по носа си, то ти искаш да подсилиш енергията на зона. Това говори за лоялност, постоянство и фокус върху семейството. Ако пък предпочиташ да подчертаваш устните си, тогава активираш филтъра на приемане. Свързано е с това какво допускаш до себе и какво избираш да преживееш. Ако ясно подчертаваш контура на горната си, то ти заявяваш твоите принципи, строги вътрешни правила и морал. Избираш внимателно и не правиш компромис. Нищо във външния ти вид не е такова, каквото е по случайно. Всеки един детайл отразява вътрешното ти състояние. Идеята е да сме осъзнати защо нещо ни харесва или не ни харесва. Каква нужда стои за това, а не сляпо да се водим по модни тенденции и по това, кое харесва или не харесва на любимите ни инфлуенсъри или по холивудски звезди. Това са си техните неща. Не винаги те са и нашите. Аз съм Йоана, професионален личен стилист, и ако искаш да разбереш повече за себе си чрез външния си вид, последвай ме.